Равното разпределение на избирателите до последно до голяма степен се дължеше и на яркото разделение на предпочитанията по пол. От тук може би можем да извадим извода, че гласоподавателите от женски пол имат нужда от сериозно представителство и не са доволни от водените до момента политики. Дали обаче е така? Мой гост е международният анализатор и журналист Зорница Илиева. Добър ден! Здравейте! Пишем история в момента. Е, пише Тръмп историята. Пише Тръмп, да. Дори да беше загубил, тръмпизма остава. Защото той наистина успя такива идеи да предложи. Какво значи тръмпизъм? Тръмпизъм е по-различното виждане за света. По-различно от това, което беше по времето на Байден, ако искате и Обама. Обама беше през цялото време зад Камала Харис. Почти заедно проведоха цялата нейна кампания. Кратка за нейно съжаление, защото това се оказа решаващо за крайния резултат, в крайна сметка. Но така или иначе, това, което каза и което постигна Тръмп, наистина е безпрецедентно. Тези избори наистина бяха различни. В много отношения. Вие вече споменахте за разделението между половете, нали, че повечето жени са решили да подкрепят, защото самия факт, че е жена, че не е бяла, това... Много чувствителни теми тя успя да засегне. Но се оказа, че все пак предварителното очакване, че само белите мъже, те средната класа, ще гласуват за Тръмп. Да. Да, гласували са, но и жени са гласували за него, латиносите също, което е мюсюлманите. Много интересно. Мичиган, например, около 230 или 40 хиляди са, всички са гласували за Тръмп. И само за това, защото той е обещал, че ще спре войната в Близкия изток и в Украина. Предвид събития, които в Газа, което стана, което не значи, че той не е произраелски настроен или про Нетаняху. Нетаняху звучи, че Орбан бяха първите, които го поздравиха за победата. Това не е само победа. Това е наистина голяма победа, защото освен, че той става президент, Сената, камерата на представителите също са на републиканците. А това вече е широк простор за действия. Вече няма кой да му опонира, както се казва. И това нещо е решаващо. За наистина да се каже, че победата му е и не само златна, а просто много голяма. Ако се върнем назад в историята, има ли едно редуване републиканци-демократи, републиканци-демократи и можем ли пък това да анализираме? Не само редуване. Републиканците отдавна не са били така на тези позиции след Рейган, примерно, когато наистина беше върха за политиката на републиканската партия. И затова се смята, че сега републиканската партия чрез Тръмп е на много високо ниво. И другия момент, който оказа влияние за тази решаваща победа на Тръмп, налучка наистина много сполучливо това, което тревожи американското общество. Миграцията и икономиката. Това, че обеща инфлацията да я намали в размери. Това беше сред приоритетните теми на избирателите. Това са темите, които... От друга страна, Камала Харис беше фаворита на модерното, на западното общество, на Европа, ако щете. Борбата за независимост... демокрацията припознаваше Камала. Между впрочем, в нейното членство в Демократическата партия тръгва от наистина от много леви позиции. Тя беше по-близко до Бърни Сандърс, отколкото, примерно, до един Байден. И това, че Сандърс остана някакси в изолация в Демократическата партия, даде тласък, пък и самото и развитие кариерно съвпадна с новата мода да се даде приоритет на жените, на тези, които са, нали, латиноси или както тя има такъв ямайско-индийски происход. Все пак, но тя и произхожда от семейство. Баща е професор по економика. Нищо, че са разведени родителите. Учила в училище, което... Между впрочем, нощта преди обявяване на резултатите, тя прекарва в университета, който е завършила. А тя, докато Тръмп е в Флорида, в неговото си имение, тя завършва университет, който е за хора, които не са бели. И се бори да има така равнопоставеност. Нещо, което и даде възможност да акцентира точно върху тези моменти от биографията си, без да спира на други, които, примерно, няма да се харесат на обществото като цяло.
Малко и беше времето. Това исках да ви питам. Това ли ни и достигна? Ударната кампания, влизането в последния момент в битката? Оказало е влияние това нещо. Смяната изобщо в Демократическата партия, търсена нали, на заместник на Байден. Но не забравяйте, че Байден, независимо от това, че е възрастен или че има здравословни проблеми, това е човек от кариерата с много добре запознат, особено в областта на външната политика. Абстрахирам се, разбира се, от обвиненията за ситуацията на семейство Байден във връзка с Киев, нали, в Украина, така намесата в бизнеса или вътрешните дела на Киев, но той е човек, който много добре познава и то десетилетия Китай, Русия, Европа. Просто е професионалист. Като бил е депутат толкова години, сенатор, качествата са му признати. Включително и от Путин, например. Той каза, че той е предсказуем, ние се познаваме, така че предпочитан кандидат, нали? Докато той беше фаворита на Демократическата партия. В крачка трябваше да го сменят. Във връзка с злополучното му представяне там на дебатите с Тръмп. Но както виждате, Камала Харис, явно добра ученичка, добре си научила урока, на такъв дебат с Тръмп, тя излезе победител. Може би с малко, но така ли не, че тя бе... Това ни е помогна. Което говори, че по-голямата част от разделеното общество, защото аз ще спомена за тези много разделения, които се получиха сега при тези избори, явно станаха. При този дебат на нея тя се представи добре, но ни е помогна. Тръмп отказа следващ нали, дебат. Медиите скочиха срещу него. Но вижте каква промяна настана в медиите в Съединените американски щати. Освен разделението в населението, в обществото, разделението между демократи и републиканци, стигащо до озлобление, т.е. в елита. В същото време медиите, които винаги са били на страната на Демократическата партия, говоря за водещите като цяло, сега се оттеглиха и казаха, че ние нямаме фаворит и няма да подкрепяме официално никого. А такива като Безос, например, Мърток чрез неговия вестник, директно казаха, че запазват неутралитет. За пръв път се случва. Каква е причината? Защото... явно са, а те винаги имат изпреварваща информация. Уловили са настроенията в обществото. Уловили са, че Тръмп е този, който ще даде тласък. Наистина ще направи Америка велика, ако трябва да използвам неговия лозунг. И са предпочели да остават на страна подкрепата си за Демократическата партия. Да се хванем за тази много гръмка фраза «Златния век и отново Америка велика». Как си го представяме това, без войни? Това му бяха първите реплики, които каза, че той ще направи всичко възможно да изтегли вмешателството в каквито и да било конфликти по света Съединените американски щати. Няма да допусне, както в първия ми мандат, нарочно го подчерта, не е имало войни, няма да започва и няма да инициира каквито и да било такива намеси в горещи регионални конфликти. Тоест, неговия мандат ще бъде мандат без войни, което е много важно. Обаче ще помогне на независимостта на Америка. Какво значи независимостта? Америка е независима. Тя е независима, но ние знаем... Напротив, тя е хегемон в света се още. И между впрочем, в тази предизборна кампания, тези изявления, които имаше и от екипите им, не само, показваха точно това желание да направим Америка нова велика, да запазим хегемонията на Съединените американски щати и да се съпротивляваме срещу този нов ред, който... Той разбира се, неминуемо ще се получи. Срещу Америка стоят Китай, Русия. Какво казва Тръмп? Ще се обада на Путин, ще се обада на Зеленски. Нали ще ликвидирам? Той няма да я ликвидира, разбира се, тази война в Украина за един ден или за... И Медведев, и Песков, само Тръмп, Путин не се е изказал, че това е невъзможно. Но той ще ги има тези контакти. Той показа и в първия си мандат, вижте, срещна се с лидера на Северна Корея. Че не последва
кой знае какво, но това са жестове, това са сигнали, че води различната политика, или както аз се изразих, тръмпизъм. Нали? Нещо по-различно. Това се оценява от обществото. После, освен разделението, както споменах в медиите, водещите, говоря сериозните, със стабилност, даже CNN е по-различна, ако я следите редовно, те почнаха да дават изказванията на Тръмп, да споменават за негови успехи, нещо, което доскоро беше абсурд да се помисли. Вижте кои застанаха милиардери на негова страна. Половината от Силициевата долина застанаха зад него. Това са хората, милионерите, милиардерите, хората, които водат бизнеса. Този бизнес, който прави Америка велика и осигурява хегемонизация, т.е. да бъде хегемон номер едно Съединените американски щати. Голямата част те застанаха на негова страна. И това също е по-различното. Това са обаче, нека се съгласим, около 50% малко над. Тоест преимуществото не е в пъти. Да, но вижте какво спечели той на тези избори. Всъщност, гражданите не решават изборите. Решавах ги електорите, които са от тази комисия по изборите, която е, защото те представляват гражданите от всеки един щат. Различни са, нали? Тези 280, не знам си колко вече станаха, не, които ги спечели, му трябваха 270 такива представители от различните щати, които да го обявят за президент. Той ги събра. Това не се е случвало чак толкова често. Предишния път той също ги спечели. Не спечели бройките гласове, които бяха дадени. Примерно Хилари Клинтон тогава имаше повече в брой гласоподаватели за себе си. Разбира се, това можеше да се оспорва и той оспори, че не са очаквате били. Очаквате ли на тези избори оспорване? Реакция от страна на Камала? Имаше такова изказване от нейна страна, явно непремерено. Тя все още, аз не можах да разбера дали вече е взела думата, т.е. да каже нещо и да признае победата на Тръмп. Но Безос, например, каза, или Джефри Сакс вече казаха, че това ще удар по демокрацията, ако тя не признае тази победа. Тя е безапелационна и няма смисъл от съпротивление. Няма как да го оспорва. Защото в случая той има и електорите ги е спечелил като бройка и броя гласоподаватели. Добри поуки от предишния си мандат явно. И после не забравяйте, три екипа му готвяха една програма 700 страници. Не, че той ги е изчел, разбира се. Това абсурд да се помисли, но това са хора, които са подготвени, това са хора експерти, които ще водят всъщност политиката. 10 000 служители сега трябва да бъдат сменени. Той тръгва вече с готови списъци. Първото нещо, което каза, че ще назначи, разбира се, Илон Мъск, който стоя до него през цялото време, Такър Карсън, знаете, Кенеди младши. За здравеопазването ще отговаря. Т.е. висок пост ще даде на хората, които бяха екип до него. А той имаше несполучливи такива избори за екип в предишния си мандат. Явно всичко това е взето под внимание. Ето това са нещата, които ще му дадат възможност, дето се казва преди 20 януари, когато е в инаугурацията, да може да застартира своето президентство по начин, който примерно да му даде възможност да си реализира обещанията. За финал, мислите ли, че въпреки поражението, Камала ще продължи своя път към политическите върхове? Ами тя е млада. Предполагам, че няма да се откаже, но ще и трябва един период от време за осъзнаване, както сега отказа да говори и разочарова привържениците си, нали, когато излезе там от мястото, където е чакал резултатите. Може би по-женски така е реагирала емоционално. След известна почивка, сигурно ще успее, има шанс. Демократите нямат изявени лидери в момента. Благодаря за гостуването. Следим как ще се развият събитията. Вие, уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите.